Майка ти ще бе, Бокук! 16 ще ти чупа главата! Без нищо. Ние се връщаме в морето и точно на моста на радиото. Ей такива става, аз съм отдал мигаш ми. Погледни в огледалото, бе, майка ти дебе. И точно пред нас е така, сяка да влезе в пресечката, разбираш, ма точно пред нас, без мигач, без нищо. Ей такива, сега следва трябваше да обърна колата и да следва да му чупа качето. Бокука ще наизтрепи тук, че не си гледа огледалата. Даде ли мигач? Нищо не, ма не бе, майко, той ни гледа. Аз съм дал мигач на колата. Той, Станислав, прави маневра. Той е излезнал. То не става така. Затова стават катастрофите, защото те не знаят правилника. Той смята, че като качил на колата и край. Аз съм му дал мигач, има огледал, като види, аз съм с предимството, съм в лявата платна, той ми отнема предимството. Той ми си че е тръгнал да решава да завива. Такива ги бият. Такъв аз забой, сега след него троши главата и следващия път, като тръгна да завива наляво, ще се оглежда. Бокука с боковците. Това става. Сега тоже го прата на новата.